Това, което много ме впечатли в Сингапур е, че това е една град-държава, която се състои от китайци, индийци, малайзийци, евроазиаци, от всякъде и всъщност те си имат национален всичките основни празници, Рамадан, Делауи, което е на хиндуизма, Коледа, са национални празници. Те празнуват всичко. Любопитен факт за Сингапур, дъвките са забранени. Защо? Не може да си ги купите. Това е една доста дълга история, защо са били забранени. Не може да си купите дъвка. Може да си внесете, но за лична употреба. Аз като обикалям света ще заобиколя Сингапур. Няма да... Или ще си нося дъвки за лична употреба. Аз си носих. Да. Ама арестуваха ли ви с дъвки в джоба? Не, може. Едно пакетче дъвки в джоба може. Стига да не ги хвърляте по улицата, тогава със сигурно ще ви глобят, а може и да ви арестуват. Наистина, драконовски мерки. Това е една история, която ще ни разкажете и ние утре ще разкажем на зрителите. Ето виждаме нещо много красиво. Това е Нова Зеландия, национален парк Милфорд Саунд. Саунд са канали с океанска вода в сушата. И това е една от най-южните точки на Южния остров на Нова Зеландия. Любопитен факт за Нова Зеландия е, че е първата държава, която дала права на жените да гласуват. Това между другото за правата на жените, знам, че ви е тема. Знам, че се интересувате. Защо така? Смятате ли, че в съвременното общество жените не са достатъчно равноправни? Питам ви, защото знаем, че така еманципацията, която преживя своя бум и сега май върви вече малко в обратна посока, някакси свърши много лоши неща. Аз не съм съгласна с това. Аз мисля, че еманципацията свърши много добри неща. От една страна, обаче от друга страна много жени забравиха да бъдат жени. Въпрос на личен избор, предполагам, да. Но мисля, че една жена трябва да има избора какво да иска да прави с живота си. Дали да иска да е майка, домакиня, в което няма нищо лошо, или да прави кариера, или да пътува по света, ако иска. Разбира се, че така. Това е Австралия, очевидно. Хванали сте две кенгура в полет. Австралия ми беше най-любопитна с животинския свят, който не познават кенгуру, коала, птицечовка. Любопитното беше, че кенгурутата всъщност се ядат. Там ги ядат. Аз опитах. Аз съм почти вегетарианка, но просто нямаше начин да не опитам. Всъщност има твърде много и затова им не се счита за лошо това да си поръчаш една пържол кенгуру. До преди известно време конското месо. Аз не съм ял. Аз не съм ял, не мога да казвам до преди време, смисъл до това до преди отдавна. Може би да сменят снимката, може би вече. С кенгурата ги видяхме. Това е Виетнам. Много приятна държава, много приятни хора. Не ми е най-любимата снимка, но избрах нея, защото се вижда, че хората са усмихнати. Хората в Виетнам са усмихнати. Въпреки че са преживяли такава тежка война, която е приключила 75-та година, всяко семейство е изгубило по някой в тази война и въпреки всичко хората се усмихват, гледат напред. Това е на реката Меконг, плуващ пазар за плодове и зеленчуци. Много интересно. Някакъв екзотичен плод, който сте опитали и изобщо не сте знаели за съществуването му през това пътуване? Опитах много. За много от тях според мен няма име на български език. Най-любимия ми беше един винно-червен плод, който се отваря и е бял и вътре. Но, за съжаление, мангостина се казва на английски или там на местния език. Но щом ви е любим, значи изключително вкусен. Просто, божествен. Само думичка, как живеят хората във Виетнам, защото нас се представя от войната от филмите и това, което сме виждали американо-виетнамската война. И от виетнамците, които до нея отдавна битуват. Бедно е във Виетнам, но разбира се, те работят и се опитват да подобряват живота си. Покрай Сайгон имаше големи нови квартали, които се строяха с модерни жилищни блокове. Сайгон е много красив град. Това, което супер много ме впечатли, беше движението в Сайгон най-вече. Пълно е с тези малки мотопедчета. Всеки е на мотопед. И има просто една река от мотопеди. Да се пресече улицата е
невероятен страх, защото се пресича последния начин. Минават един поток с мотопеди, ти правиш една крачка и стъпваш на улицата, надявайки се, че тези хората около теб ще... Точно така. И те не те отнасят. Те някакси движението се разделя покрай теб и ти бавно правиш крачка по крачка и всички тези хора, които идват от страни с мотопедите, те заобикалят. Вярват си хората. Трябва да се тук при нас 17 часа, само че не те заобикалят. Не те заобикалят, директно минават и ставате като летника на паважа и продължават. Това е в Тайланд, The Grand Palace, сега големия палат. Тайланд е известен с плажовете си, с кухнята, с вкусната кухня. С това, което според мен не се знае толкова много, че тайландците имат крал, Тайланд е кралство и много си го уважават. До такава степен, че когато влезе човек в киното, преди прожекцията на всеки филм, се изсвирва националния химн, показва се снимка на краля и всички стават да отдадат почит. Не трябва да се казва нищо лошо за краля, защото може да влезе в затвора. Стане като с дъвките. Трябва да се внимава, да, точно. Другата снимка, колеги, че наистина напредна времето. Това е в Лаос. Това са... Без кученца не може. Да, кученца, но това са монаси, които правят сутрешната си обиколка, за да съберат храна. Всеки мъж в Лаос и въобще в Югоизточна Азия влиза поне поведнъж в живота си в манастир, да се научи как да бъде добър будист. Всяка сутрин монасите минават през града, хората са станали и са приготвили храна за тях, давайте им храна и това е единствената храна, която те ядат през целия ден. Така че колкото им дадат, толкова ядат. Толкова, да. Още предполагам има снимки? Да, има. Това е в Китай, покрай едно езеро, което не само, че беше красиво, казва се Лугохо, в Юнан. Най-любопитното е, че покрай това езеро живее народът Мосо, който е може би един от последните матриархати в света. Ти да видиш. Собствеността се предава от дъщеря на майка. Разбра ли, Цецо? Представи си сутрешния влог в приплемето Мохо, как ще Това е в Венецуела, малко тъмна снимка, защото е правено 2 часа посредно. Светкавица разцепва небето. Така, това е езерото Маракайбо и река Кататумбо. Това е един природен феномен. Всяка вечер там има светкавици без гръмотевици. Светкавиците тръгват от езерото нагоре към небето. И това, което е много любопитно, аз никога не съм го знала, е, че всъщност озоновия слой, който непрекъснато чуваме, че изтънява, се възстановява от светкавиците, които колкото повече бури и светкавици, толкова повече се възстановява. Само този природен феномен допринасят за 3% от възстановяването на този слой всяка година. Да. Много интересно, това и за мен е абсолютно новина. Феномена Кататумбо в Венецуела. Може би имаме още минутка, така че колеги да сменяме снимките по-активно някакси. Това е Мачу Пичу, в може би най-известното място в Перу. Древен град на инките. Отдясно са живеели простолюдието, отляво са богаташите и храмовете. Инките са известни с това, че от време на време са правили човешки жертвоприношения, но не е много. Само в най-крайния случай. По празници. Може би да, ще успеем още една снимка да видим или не, нищо не ми казват. Да, това е всъщност последната снимка. Това е Патагония. Патагония е област в Южна Америка. Разпростира се в Аржентина и в Чили. Това е връх Ел Чалтен. Е изключително красиво място. Отнеми 9 часа да стигне до това място, за да направя снимката. За съжаление, повечето красиви места. Освен, че трябва да си купиш билет, нали, трябва да си готов доста физическо усилие, за да стигнеш до там. Любопитен последен факт, няма патагонски език. Няма ли последно патагонски език? Няма патагонски език. На какъв език се контактувате? Испански се говори в момента. Местните племена почти са изчезнали, т.е. европейците, когато са заселили Южна Америка, са ги изтребили, за съжаление. Ви благодаря за любопитния фоторазказ, който направихте за нашите зрители. Нека кажем всички тези снимки, че и още много могат да бъдат видяни от 16 в Червената къща. Благодаря ви. Добър час.